И извинете, просто не се изключи малко телефона или камерата, да обърках се. И ето го продължението. Втора част. Това бе първа част, показвах какво имам. Втора част е това. Може би ще има 4 части или 5, не съм сигурен. Това даваме реди. И мога също да играя от клавиатура и мишка. Ето. Да, и от джойстик. Ето. Да, и глупости. Ето. Между другото, този скин е много известен. Лара Крофт. Ама другия му скин е по-известен. Това ми е